Здравейте, ето ни и нас. В момента сме на разходка пред ритуалната зала на Красно село. Тук градината е много хубава. Има много алеи за разходка. Така доста е просторно, доста е хубаво. Има много дечица. В момента времето не е много хубаво. Малко е ветровито, но ние сме навън, защото вкъщи ни е скучно. Ето го и Марк. Седи в количката, не спинка, защото е време за снимки. Ритка с крачета, обаче трябва да сме завити. Ето го и него. Вижте колко е пораснал. Голямото момче вече е на 2 месеца и половина. Ето го. И него. Имаме си от вчера и нова играчка, на която много се радва, защото пее и свири. Ето. Той е много щастлив и по-лесно заспива в количката, когато му свири тази хубава приспивна бебешка песничка. Както ви бях разказала, преди 3 дена на Марк му поставиха ваксина, всъщност две ваксини. Едната беше Pentaxim, която е 5-валентната. Другата беше Rotarix, ротавирусната ваксина, която всъщност не е задължителна, но ние решихме да я поставим, тъй като така аз имам горчивия опит от тези ротавирусни заболявания. С големия ми син, който като беше на 2 годинки прекара едно такова инфекциозно заболяване с много силна диария, повръщане, беше в болница 3 дена и протече доста тежко, защото се обезводни, беше на системи и наистина е много неприятно изживяването. Затова реших да му поставя тази ваксина, която е безобидна, поставя се през устата, както видяхте, и няма някакви странични реакции. От Pentaxim исках да ви споделя. Тя също е много хубава, но имаше така леко зачервяване на кръчето и Марк беше много неспокоен 2 дена. Много неприятно, защото виждаш, че детето се мъчи, го боли, започна да плаче много така както спи и изведнъж се събуждаше с такъв оглушителен направо плач. Усеща се, че наистина, разбирам и майката и бащата, нали, разбира, че детенството наистина нещо го боли. Както каза докторката, направихме му компресче с реванол и за един ден този отток и подуване и зачервяване от шумя. Освен че плачеше и явно го болеше крачето, след това пък стана много сънлив. Това също е една от страничните реакции на ваксината. За хубаво или за лошо, успяхме малко и ние да поспим повече с него, защото горе-долу след всяко хранене веднага заспиваше и така беше в продължение на 2 дена. Както каза докторката, до 48 часа след поставянето на ваксината може да се наблюдават някакви такива странични реакции, които се срещат доста често при повечето ваксинирани дечица. И така, но слава богу всичко отшумя. Днес вече му е трети ден, мисля, след поставянето на ваксината. Марк, както го видяхте, е добре, чувства се прекрасно, вече нищо не го боли. Не спи. Така вече е доста активен, гледа, гука, смее ни се. Дори от вчера започнах да му пускам телевизора, малко Baby TV, около 5-10 минутки. Защото там детските анимационни филмчета са много шарени, много цветни, направени са точно за малки бебенца и дечица. Самите герои анимационни са с едни големи очички, което предизвиква вниманието от дечицата. И той наистина така гледа доста заинтригувано, смее се и така радва се.
И успяваме малко 5-10 минутки да му задържим вниманието върху нещо. И така, като цяло сега използваме, докато е още лято, докато е хубаво времето, да сме още навън. А пък зимата ще му мислим, като стане студено и като трябва да си стоим повече вкъщи, а излизанията навън ще бъдат за по-кратко време, ще трябва да си измислиме други занимания. Той тогава вече ще е малко по-голям, така че ще измислиме забавления. И така, а като цяло това е, което исках да ви разкажа за как се чувстваше Марк след вакцинациите. Ето сега ще ви го покажа отново и него, който се радва, както ви казах, на новата играчка. И така, това е за сега от нас. До скоро, дечковци!